последните 10 минути да се върнат в матча. Андреев! Изключително гол! На 19 години шанс за него. 3 точки. Денис Агрем, но Кристиан Гет. Чудесна изява на Денис. Андрей Иванов. Денис Агрем, чудесно. Денис. Битка още 20 минути. Стоя Чулаков с една. Сега пак Агрей открадна топката. Милен Костов, друго момент. Радетич. Денис Агрей. През човек. Много хубав пас на Станислав Говедаров. Бочка, чудесен пас към Агрея, но... Пресират състезателите на пловдивчани. Денис Агрея.